Вече си готова за училище. От сега нататък ще е така. Връзвай си косата, не ме карай да те водя на фризьор. И да не забравиш, че ще те чакам след това. Мине? Какво ли е станало? Нещо е нацупена. Откъде да знам? Хайде, да влизаме. Лопачка. Хайде, и Хафизе дойде, да не закъсняваме. Добре, идвам след малко. Добро утро, влизай. Добро утро. Няма да влизам, искам да ви помоля нещо. Какво е станало? Кемил ни създаде много неприятности. Трябва да работя повече. Дали е възможно Джанан да работи тук на мое място? Здравейте! Здравей, Джанан. Моля ви, това ще е за кратко, докато си стъпим на краката. Хафизе. Щом като трябва аз да реша? Добре. Не се притеснявайте, много ще се старая. Обещавам. Добре, ще видим. Така да е. Тогава се захващам за работа. Много ви благодаря. Хафизе, много съм ти ядосана. Поверихме къщата и Денис на теб. А като се върнахме, беше истински безпорядък. Ще ви се обадя, да ви кажа какво е станало с колата. Имам номера ви. Много ми е неудобно. Не знам как да ви се отблагодаря. Няма проблем. Благодаря. Добро утро. Добро утро и на вас. Не закъснявате ли? Часовете още не са започнали. Трябва да идвате по-рано. Всяка сутрин точно в 7 без 15. Аз идвам по това време, но тази сутрин имах проблем. В живота става такива неща, но работата не може да чака. А какво можех да направя? Ако е нужно, ще тръгвате 10 минути по-рано. За да стигате на време. Извинете, Я изчакайте. кажете. Не водете приятеля си в училище. Ясно ли е? Моля? Нищо чудно утре всяко момиче да дойде на училище по този начин. С кола. Стана инцидент. Мъжът е полицай. Докараме, за да не закъснея за работа. Надявам се, че след обяснението ми се успокоихте вече. Приятна работа. Я виж ти. Как ми говори само. Да не сме човек. Да й каже нещо. Не оценява това, което има. Новият директор започна още от първия ден. Да, откъде ли са го намерили? Ами всяка сутрин ще се строяваме пред училището. Да не сме в казармата. Кой те е гримирал така? Хубаво ти е, целият си лилав. Ей, много знаеш да говориш. Сега ще те гримирам и так. Добро утро, ученици. Добро утро, Мурат. Джанан, какво правиш тук? Цяла нощ бях скрита под любовното ви гнездо и ви слушах. А когато си тръгнах, взех телефона на съпругата ти. Ето го. Ти да не си луда. Не, наред съм си. А и видях, че отношенията ви са много добри. Не е така, както ми каза. Джанан, тук ли трябва да говорим за това? Не се тревожи, дойдох да почистя. Както и да е, ще започна с прането. Показа кирливите си ризи. Няма да успея до вечера. Ученици, в събота ще има пробен изпит. Искам всички да се явят. На този изпит ще се явят ученици от цялата област. Затова той ще бъде безплатен. Оценяването ще е същото с това на истинския изпит. По този начин
Всеки ще има възможност да разбере възможностите си и ще види пропуските си. И така, кой иска да участва? Други? Много добре. И вие си помислете. Може случайно да решите да се явите. Свободни сте. Лека работа, Хафизе. Добре ли си? Ела тук, ела. Поседни. Добре съм. Искаш ли нещо? Да. Пуснете ме за 1 час, нещо ми при уша. После ще дойда, за да си свърша работата. Добре, разбира се, тръгвай. Какво става? Хайдар, добре дошъл. Питахте какво става. Казвай. Казаха, че са разпитали жената и приятелите на Кемил. Искаха и с мен да говорят. Ти какво им каза? Какво мога да им кажа? Да издам и себе си ли? Казах, че нищо не знам и че съм изненадан. Такива работи. И те си тръгнаха. Излезе от къщата. Следи я. Чуй ме. Не я изпускай. Ще ми докладваш всичко. Разбра ли? Да. Въжето се стяга. Трябва да внимаваме. Какво ще правим? Знам какво да направя. Очакай, ще видиш. Трябва да се застраховаме. Май ми не, няма да се явява на изпита. Тя си знае какво представлява. Не се притеснявайте, скоро няма да ви преча. Мине, къде отиваш? Искам да остана сама. Моля те. Защо го правите? Приятели сме и ти казваме истината. Отвори си очите, тя не е като нас. За какво да си ги отворя? Ние сме приятели, а тя ни разделя, така ли? Май точно това прави. Асла, не съм го очаквал от теб. Мислиш само за себе си. Искаш ти да си в центъра на вниманието. Я го чуй, за какво говориш? Я престанете. Полудяхте ли? Ефе, Да, госпожо. чакам те в стаята си. Добре. Твоята е ядосана. Ще ти иска обяснение за вчера. Свършено е с теб. Не дай така. От нея чух най-прекрасните думи. Чакам те в стаята си. Only you. Не я пееш правилно.